Акция срещу разпространението на фентанил в столичния квартал Факултета. Полиция и багери влязоха в къща, в която са открити десетки дози от наркотика. При акцията е задържана 42-годишна жена за разпространение и притежание на фентанил. По информация на BTV, това е сестрата на дилър с прякор Гугутката, който също беше арестуван на същия адрес преди малко повече от месец. От тогава семейството постепенно е изграждало незаконна и висока ограда около къщата с цел да възпрепятства проверки. При акцията оградите са били съборени с багер. Оградата е заключена, предвид височината и бодливата тел е трудна за прескачане, и докато се случи това нещо, печелят време, за да изхвърлят материала. Днес при влизането на колегите от охранителна и криминална полиция, това нещо отново се случи. Изхвърлиха материала в мръсния канал, в тръбата, но колегите положиха усилия, разбиха стената, извадиха тръбата и извадиха наркотичното вещество. С тях работиме от около 3 години. Множество пъти са задържани за различни по вид и количество наркотици. Кой трябва да поеме разходите по издирването? Този въпрос излиза на преден план по случая с бизнесмен